Да ви се представя, нали, на всички. Аз съм Димитър Ванев, работя в службата за съвети в земеделието и съм ръководител на проекта Нефертити. Тук до мен сега в момента е господин Делян Георгиев, който е ръководител на мрежа 7 за подобие на проект Нефертити, също и началник отдел консултантска служба по национални европейски програми в Национална служба съвети в земеделие. Имам и доста други наши колеги тук. Ще видите по-късно, ще чуете много наши, вече мога да кажа, приятели, с които заедно работим по проект Нефертити, фермери, съветници, земеделски научни работници. Предполагам, че повечето от вас са запознати с програмата. Само накратко. Знаете, първо ще представим проекта, основните резултати. След това дейността ни по двете мрежи. Ще имаме включване от Националната селска мрежа онлайн, които ще представят техните дейности по отношение на трансфера на иновации. И после заминаваме всички, които желаете, на демонстрация по отношение на технологии за отглеждане на ябълки. Като преди да тръгнем, малко ще ви представим, се надявам, накратко и самото земеделско стопанство и какво ще се демонстрира. Първата презентация ще бъде моята и ще ви представя накратко основните резултати по проекта. Както е едно много интересно ръководство, как да се организират демонстрации. Проектът е 4 години и 9 месеца, като първоначално трябваше да приключи 31 декември 2022, но поради COVID ситуацията е това, че всъщност не трябва да развием много демонстрации, които се отложиха. Проектът ще продължи сега до петък, до 30 септември. Включва 32 партньора от 17 страни. Основният координатор на проекта е АКТА, това е един институт по земеделие в Франция, като проект е на стойност 7 милиона евро. Виждате, включва страни от всички части на Европа, тук специално от Балканите ми, България и Сърбия, иначе има и от Белгия, Хърватия, Франция, Великобритания, Швеция, Швейцария и много други държави. Каква му беше и каква му е идеята всъщност на проекта, все още той продължава? Първото е иновации. Сега тази дума стана много модерна последните години, нали, всеки говори иновации. Напомня ми както преди години някой от вас може чу, но се говореше за една Лисабонска стратегия, която пак беше свързана. Всеки обясняваше за Лисабонската стратегия, за да не е много политкоректно, но както се казва, я не читал, няма глупа сказаца, нали? Тоест всеки може да говори по тези теми, но нашата идея за иновации наистина направим нещо, което да е полезно. Като под иновация не разбирайте, нали, супер модерно, веднага да си кажете, аз съм фермера, тук едвам свързвам двата края, чу с къде си продавам черешите, за какви иновации ви ми говорите. Само, че тази иновацията може да бъде дори по начина, по който да се продадете продукцията. Това също е иновация и е важно. Иновацията може да бъде особено в този нашия случай сега, където препарати торове са толкова скъпи станали, че да си ползваш такава технология на препарати и трои, при която всъщност си намалиш два пъти разхода. А мисля, че в момента всеки един земеделски стопанин много повече обръща внимание на своите разходи. Да кажем, че по-предишните години по-лесно човек гледа пръска с всеки препарат, който му се каже повече случаи, защото цените бяха по-ниски. Сега вече тя се обръща внимание. Другото, което е тази мрежа, ще видите, много интересно, 10 мрежи по различни теми. Направихме има една платформа, в която са събрани много ферми, мисля, че вече са на над 2000, в които всъщност вие може да намерите, ако ви интересува някоя ферма, да кажем, виждам господин Петков, който, нали, така е известен с много неща, но кажем, но от тях е с малинопроизводството. Ако го интересува други ферми, които заглеждат малини в Европа, той може там да намери други координати или свържа с тях за обмяна на опит. Или, да кажем, ако има такива ферми, които отглеждат тук във вашия район, основно са череши и ябълки. И всяка една година, 3 години подред се организираха демонстрационни дейности.
подобно на това, което сега ще видите днес след обед. Тук в района на Кюстендил не сме организирали до сега други демонстрации специално по проекта, но са се организирали подобни демонстрации. Помня преди няколко години, да кажем, демонстрирахме, имаше демонстрация, свързана с отглеждането на картофи и различните техники. Технология. Както ви казах, ето каква са основните дейности, тези 10 тематични мрежи. Ето каква е основната дейност на службата. Ние ръководим този пакет, който е за комуникационни и информационни дейности. Всъщност, под пакет разбирайте комплект от дейности, които трябва да се извърши. Нашата дейност е всъщност да покажем какво е направено. Нали, пак може да е малко грубо, както знаете, има една друга приказка. Не е важно кокошката какво е цесне, това как е успял да го окоряка. Но в нашия случай не искаме едно хубаво яйце, което е направено, да се види, че наистина е такова и да го покажем на всички вас, защото ще видите, че ще ви бъде полезно и на вас самите. Другото, което така основно работи службата, координираме една от тези 10 мрежи, която е за повишаване ефективността при използването на хранителни вещества в градинарство. Нали, по-така казвамо народно, подобрява начин на използване и торение на растенията при плодове, зеленчуци и десертно гроздо. Другата мрежа, вече 9, тя пък по-скоро насочена към пестицидите. И съответно намаляване използването на пестициди при производство на гроздо, плодове и зеленчуци. Както виждате, макар и преди 4 години и половина, т.е. проекта някъде започнахме. Този проект беше започнат да се пише през 2017 година януари, на който го одобрят, реално стартира 2018 една година. Но както виждате, тези две теми, мисля, че точно дори в момента, точно с тези цени и разходи, са много важни, защото те в някаква степен ще ви помогнат да се намалите разходите. От друга страна, при намалени разходи, повишаване на производството, което имате. И това са двата начина, по които вие може в някаква степен да преживеете и да сподобрите благосостоянието. Това са всичките 10 мрежи. Нали, има така доста интересни. 3 са в животновътството. Има 3, които са за полски култури. 3 са за растениевътството и по-специално за градинарството. И една мрежа е за как да се привличат млади фермери в земеделието. Там, примерно, беше много интересно Ферландия ползват опита. Каниха много студенти и ученици да ходят в такива ферми. И точно в една такава ферма дадоха едно филмче, където самия фермер беше бивш работещ във финансите. То така на добра позиция, който беше направена наистина много модерна ферма. И той обясняваше на фермерите, че вече поне при него, нали, каква е разликата от земеделието, че сега ти прилагаш нови технологии, няма да е нужно всяка сутрин да ставаш в 5 часа сутринта. Тоест труда може да стане много по... Не знам колко е трудно земеделието и колко усилия повече изисква от една нормална работа. Няма от 9 до 5.30. Всеки ден те интересува времето, какво и не зависи нещата само от теб. Но той така стояше добре да привлича младите хора специално в Ирландия. И малко цифри, нали, така, като да придобиете някаква представа. За тези 3 години над 770 събития демонстрационни са организирани по проект, от които 200 бяха онлайн заради пандемията от COVID. Имаш и 45 000 души са присъствали на всички тези демонстрационни събития. Цяла Европа. Много фермери наистина са възползвали от този проект. Организирах се и 30 кръстосани посещения. Се разбира, когато фермери, да кажем, от България, както беше, от България, Испания, Холандия, да кажем, отиват в Германия, там се срещат с други фермери и обменят. После от тях идват тук. Едно от тези посещения беше България, но това моят колега, те ще ви разкажат по-подробно за тези дейности. И защо трябва, какво ние установихме по проекта, мисля, че вие ще се съгласите, защо трябва тези демонстрации? Защото фермерите най-предпочитат да се учат един от друг. Леся малко, както в случая, аз заставам тук, обяснявам ви
Това е цветя и рози, всичко е много хубаво. Вие викате, той е дошъл, не знам откъде, тук е сложил една риза и си мисля, всичко знае. А пък друго е, аз там на място, където ги правя нещата. Затова идеята е вече като да отидете от една ферма в друга ферма и там, нали, дори да е съветника, той е там на място в тази ферма и на място да ви обясни как стават неща. И не е само хубаво, защото винаги той споделяне на опит. И не е само положителен, а е отрицателен. Защото ако се каже фермера, аз пробвах това, но това не стана. Пробвах, сега ще видите тук някой от колегите мога да каже, даже ако иска някой се включи, някакви такива неправилни. Не е неправилни, но идва някой, дава му съвет. Може би това за друга ферма е хубаво, за неговото не се окаже полезно. Той ще научи ти опите. Като го видите от друг фермер, естествено, че много повече си вярвате един на друг. Също много често идеята на проекта е, всеки фермер има знания, които той с времето, когато е работил, ги е придобил. Обаче той дори да ги иска да ги споделя, в някаква степен му е трудно, той сам няма да тръгне да се организира, нали, човека работи, трудно му е ходи всеки или кръчмата и да обяснява там на другите фермери. От време на време това е хубаво, нали, трябва да има и хубави неща, социални събития, но най-добре, когато, нали, ние улесним това, ги съберем на едно място фермерите и хората да споделят тези опит. И тогава тези знания стигат до повече хора и някой няма да направи грешките или ще го направи по същия начин, както е добре. И да кажем, както говорихме за чушките, вчера имахме среща само на тъба, или за тези домати, които доцент Шабдаров, после може и той да каже някоя дума, когато сподели негов опит. Ще научим за сортове, които наистина хем са хубави, хем са сладки, защото али, това, което някакси до сега много при определене в Европейския съюз и принцип не се обръща много внимание на вкусовете качества. А мисля, че вече повече хората обръщат внимание на тези вкусови качества и че всъщност ние не трябва да ядем ни пластмаси, а да ядем нещо, което е вкусно. И затова е много важно вече да намерите това, които хем да изглежда добре, външно да са добре, но и вътре, като ги опиташ, е хубаво. Сега за самите като цифри няма да обръщам твърде много внимание. Колегите ще споделят това, което ние сме направили в нашите две мрежи. Но виждате, че всяка година има така събитие. Естествено е последните години, когато имаше повече, нямаше възможност да събираме на живо, малко повече да бяха онлайн събития. Казахме, ето 45 000 участници, от които 50% са фермери. Тоест на тези събития са участвали над 22 000 фермери в цяла Европа. И това по някакъв начин успява да създаде някаква връзка между фермерите и те да се помагат. И сега искам малко и накратко да ви представя един комплект за обучение, който е за организиране демонстрационни събития. Защото всъщност разбрахте, демонстрациите са хубаво нещо, полезни, обаче ако знаеш как да ги организираш. Защото ако решим, да кажем, да организираме демонстрация, примерно на резидба на ябълки, но да организираме януари месец, малко няма да мисля много удачно. Няма голям сняг. Или да организираш някъде, където като отидеш и да се окаже, че човек вече се е направил цялата резидба, ти реално няма какво да покажеш. Или да не знам за някакви сортови пипер и да ги показваш, когато те вече или още не са поникнали, или вече всичко е обрано и нищо не останало. Тоест, има много неща. Или да вземете, да изберете ферма, в която самия фермер няма желание да бъде домакин. И той малко като ме посрещне, като гостът ме гледа така едно лошо и ти да се чудиш защо си дошъл там. Или по-добре да някой, който да иска да помага, т.е. трябва да... Има много тънкости в това си в някаква степен малък занаят също да знаеш как да организираш демонстрационни събития. Сега, дали, говорихме си, може за големите компании да е лесно да организират едно демонстрационно събитие в 5-звезден хотел, да храните, да напоят всички фермерите, накрая те да си купат от тях това, което те промотират, обаче то после да не се окаже това, което са очаквали, а само да са си дали парите или е много по-малък ефект.
Много по-тънко е важно да организираш една демонстрация по начин, по който тем да нямаш големи разходи и да постигнеш максималния ефект, това, което искаш да демонстрираш, да стигне до хора. Нали? Да кажем и за целите. Ти не можеш да поставиш се на целите с една демонстрация да научиш фермера как да отглежда ябълка. Нали? Няма как на едно някакви такива мащабни цели не си поставиш. Поставяш си някакви конкретни. Затова в този комплект точно това е. Събрано едно място и едно ръководство, как да се организира демонстрации на място, в фермата, едно онлайн. И тук знам, че имаме присъстващи колеги от Института по земеделие в Кюстендил. Има и други частни, нали, консултанти също, както и други организации демонстрации. Мисля, че им бъде полезно да прочета, за да могат да ги направят дори по-ефективно. Дори представителите на търговски фирми, които искат по-добре да си промотират продукта, също е хубаво да могат да се запознаят с този комплект. Той е онлайн, има го на платформа една качена. Видяхте тук долу. Не, само така. Изчезна това. Но ето, да, ето тук е интернет адреса. Ние ще разпечатаме и в момента се разпечатват и ръководствата. Така че някой от вас, ако проявява желание да получи такова ръководство за онлайн присъстване, може после да заяви. Ние, ако тук, в зависимост кой район, ние ще изпратим на колегите по офисите от тези ръководства и ще можете от тях да си вземете, ако желаете, двете. Освен онлайн, да ги видите и на разпечатан. И, както ви казах, първите две са тези ръководства за организиране на събития. Има една част, която е вдъхновение от практиката, се казва, в смисъл, вътре има много видеа, за да видите нещата не само като говор, а да видите реално има интересни видеа, ще ви кажа малко по-късно, по-подробно за тях. Както е, има и инструменти, т.е. как да се организира демонстрационните събития. Мисля, че това е така едно от най-големите постижения на проекта, защото това ръководство е проведено на всички 28 езици на общността. Извинявам се някъде, когато отчетете, че може би част от превода може и на български да не звучи. Ние сме се опитали всяко нещо да го преведем по най-добрия начин, но някъде, понеже една част по проекта първоначално се превеждаха през преводаческа агенция, така трябваше. Някъде може сме изпуснали да направим някой термин, има някои малко такива по-интересни термини, така че много не се смейте, като го четете. Ето това ръководство, да имате представа какво представлява. Всъщност, то дава стъпките как да организирате една демонстрация на място. Каква цел, по какъв начин, всичко, което ще ви бъде най-полезно. Защото всъщност едно демонстрационно събитие не е просто събереш хората. Важно е как ще го подготвяш, всъщност много е важно и как ще го рекламираш, как да достигне до хората, които наистина имат нужда. И второ, да ги убедиш, че те трябва да си отделят част от времето, вместо да кажем да стои на полето и да бере ябълки, да дойде да слуша тази презентация или тази демонстрация там. Али сега ние сме малко водецелствани днес, че вали навънка и няма, ако не ви хареса, няма да се чувствате, че сте загубили толкова много времето, но бих се радвал дори да беше хубаво времето пак да тук и да се чувствате полезно за вас. И видяхте, казах ви, кои са така най-важните неща по отношение на една дейност. И има естествено ръководство за организиране на виртуални събития, хибридни. Всъщност хибридно събитие е нещо подобно това, което ние правим в момента. Както виждате, е в зала и се излъчва в Zoom платформата едновременно. Друг вид хибридни събития са, когато, да кажем, преди самото виртуално онлайн събитие, много често е много полезно, което също правим, се ходи на място, правят се снимки в едно или тези земеделски стопанства, фермерите или там съветник или който е експерт в областта на това, което се снима, дава своите обяснения, разяснения, всичко се вижда, защото е заснето. След това се излъчва, прави онлайн събитие, излъчва онлайн,
като тези, които обясняват събитието, са и онлайн. И фермерите, след като видят какво е заснето и имат възможност да питат. Това мисля, че ни от тези най-интересните събития бяха направени този начин. Едно от тях дори беше заснето тук в Кюстендил по отношение на резидва с доцент Сотиров. И то мисля, че вече беше ги гледано над 100 и няколко хиляди пъти. Показва, че... Защото другото, което е важно, както и по самия проект Нефертити имаме в YouTube канал, така и службата също си има YouTube канал, където много интересни видеа се качва. И ако някой го интересува, бих му препоръчал, може да отворя, да види и да се погледне това, което на него му е интересно. Там обикновено говорят хора, които се разбират от тези неща. Това е накратко за този комплект. Последно ви казах, има такива филмчета. В едното се показват, примерно, как работят тези мрежи, дават за различни фермери, които участват, обясняват защо участват. Има видеа за по-голяма част от тях са преведени на български. Някои ние снимки, други са преведени директно през Google Translator или по друг начин, който платформата разрешава. Има видеа за демонстрационни ферми, самите демонстрации. Има видеа как да организираш една демонстрация, т.е. тези обучителни видеа. Така че всеки един от вас, който има желание да организира демонстрации, е добре да се запознае с него. Тук накрая са представени различните канали, от които може да се запознаете с информация по Нефертити. Нали, има сайт на проекта, който също има и на български език. Има също така платформа, където ви казах, където са всички фермери, демонстрационни бази, то данни от демонстрационни ферми. Има естествено Facebook, Twitter, LinkedIn, има и YouTube канал, така че всеки един, който се интересува, може през службата да достигне до тази информация. Това е накратко презентацията и представянето на проекта. Преди да продължим с презентациите на колегите вече по мрежи, малко по-подробно да дадат, също ще се включат и нашите така съидейници, които ни помогнаха и участваха в двата хъба по мрежите. Те също си кажат своето мнение. Но преди това, ако някой от вас нещо го интересува, има въпроси, иска нещо да пита. Ако не, предлагам тогава да продължаваме и ще дам думата на господин Делян Георгиев, както разбрахте, той е ръководител на мрежа 7. Да, благодаря. Здравейте и от мен. Моята роля в проекта е да координирам дейностите на мрежа 7. Тя е свързана с подобряване усвояването на хранителните вещества в градинарството, зеленчуци и плодове. Като сега накратко ще ви представя и аз дейностите, които извършихме в рамките на периода на проекта. Както разбрахте от господин Ванев, проектът е насочен изцяло към демонстрации, към споделяне на знания и опит между участниците в тези мрежи, като целта на проекта е сближаване както на науката и практиката, така и на фермерите помежду им. Така както се отбеляза и по-рано, най-добре и най-ефективно се учи човек, когато споделя с, както се казва, хора с еднакви сродни интереси. И наистина, освен добрите постижения, много често в рамките на тези събития участниците успяват да решат и свои текущи проблеми в стопанствата. Тук искам съвсем накратко, ако... Да. Съвсем накратко да ви представя едно видео, което изготвихме в рамките на проекта.
Момент само да го настроя на български. We are people who organize illustration events in the field of horticulture. Working in a group has helped us to share experiences, exchange knowledge, and more easily overcome various difficulties that were encountered. Major difficulties were, for example, how to convince commercial farmers to share their know-how and how to organize successful demo events in the basis. My personal biggest lesson learned in AFATT was about how to visualize a crop rotation in a demonstration. In Germany, we saw it in a field visit, the buckets with crops, and you had to put them in the right order. Farmers were super engaged, and I was also. So I applied this in an own field demonstration last year, and it was a super great success. Over these 3 years, we've had organized over 50 demonstration events, webinars, open field days, and in total, they were visited by 2,500 people. We learned that webinars are a very effective means to transfer knowledge to the sector. It was key to select relevant topics, respected speakers, and have short presentations. Very often, recorded videos were used for farmer and advisor presentations, which were recorded on the farm. The most successful events we had were on farm, though. We really felt that these events helped the participants to exchange and gain new knowledge and to be part of the event. Както видяхте и в самото видео, наистина имаше трудности по време на изпълнение на проекта, именно в това да убеждаваме фермерите, че е полезно те да споделят своя опит и че наистина понякога изглежда като конкуренция, но всъщност тази конкуренция така може да роди и едно сътрудничество между фермерите, вместо, как се казва, да са в непрекъсната така борба помежду си. Минавам конкретно на мрежа 7. Както казахме, тя е във връзка с подобряване на храненето на растенията, основно в градинарството, като в тази мрежа участват 4 страни. Виждате Германия, Нидерландия, Испания и България. Както отбелязахме и по-рано, в ХБ в България той се координира от Националната служба за съвети в земеделието, като пряк координатор на ХБ е госпожа Петя Куманова. В нашия ХБ членуват вече 10 ферми, различни опитни полета към различни институти, в това число ИЗК Марица, Агроекологичния център към Аграрния университет, демонстрационна ферма в село Цалапица, оранжерията в село Мало Конаре, оранжерия, която внедрява в момента блокчейн технология за проследяване на производствения процес, както и други стопанства, като последните стопанства участваха и в 3 от тези стопанства в кросвизит или кръстосано посещение, което проведохме и ще споделя по-късно в България през миналата година. Основно фермите, които участват, са насочени към зеленчукопроизводството, като част от тях развиват и органично биологично производство. Така. ХБ в Испания се координира от университета на Алмерия. При тях също има 12 постоянни ферми, които организират демонстрации. Като при тях, освен зеленчуци, има и ферми, отглеждащи плодни дръвчета. Като виждате, има една ферма в изследователски център в Мохонера. В Нидерландия са застъпени основно конвенционални ферми в оранжерийното производство. В тази страна е доста силно развито така високо хай-тех, както се казва на английски, високотехнологичното земеделие. Знаете, те използват и вертикални оранжери, различни осветления за подобряване на растежа на растенията. Но искам да обърна внимание, че ето
в този хъб се координира от института Вагенинген, като основното са конвенционалните ферми. Хъбът в Германия се координира от една организация Naturland, която се занимава изключително с биологично производство. Знаете, Германия и Австрия са страни, в които биологичното производство е широко застъпено. И виждате тук пет биологични ферми изцяло са представени и само една конвенционална. По време на изпълнение на дейностите сме организирали на ниво мрежа в цяла Европа 70 събития. Като виждате тук по години, в България 20, в Германия 13, в Нидерландия 16 и в Испания 16, като в тези събития са участвали над 2500 участници. Накратко ще ви кажа, колегите после ще споделят за частност живота или как да го нарека на самия хъб. Извинявайте, само да видим слайдшоуто, защо ми го дава така. Да виждате по-добре. Така вече е добре. Да. По време на изпълнение на проекта организирахме и три кръстосани посещения, както стана дума преди малко. Тези кръстосани посещения всъщност е посещение на различните страни членки в техните ферми на участници от останалите страни. Първото кръстосано посещение беше през 2019 година в Германия, като там посетихме и по-скоро беше организирано в рамките на дните на биологично земеделие. Казах ви, че в тази страна е изключително силно развита биологичното земеделие. Като тук на снимките ви може да видите, бяха демонстрирани машина за директна сеитба, по-скоро директно засаждане на зеленчуци върху мулчирана повърхност. Ето тук на средната снимка, това е машината, където са наредени разсадите. Машината върви и директно засява върху мулча. Кое? Да. Да. Също друго, което те доста често използват в тяхното производство относно торенето, това е компостирането, където нагледно ни представиха различни машини за обработка на компоста. Знаете, той има нужда от постоянно прехвърляне заради високите температури. Но, както се казва, нагледно успяхме да видим, посетиха се различни опитни полета и нагледно успяхме да видим различни практики и машини. Второто кръстосано посещение заради ситуацията беше организирано чак през 2021 година в България, като по време на това кръстосано посещение гостите от другите страни членки успяха да посетят както биологични ферми, така и конвенционално производство. Първата ни спирка беше в агроекологичния център, където те имат опитно биологично поле. Видяхме отглеждането на пипери и други зеленчуци по методите на биологично производство. Като и цялата беше така показана цялата демонстрационна база на агроекологичния център, която все пак е една база, която се обучават и бъдещи специалисти в областта на земеделието. Втората ферма беше една високотехнологична оранжерия в село Мало Конаре, която отглежда основно краставици и домати, ако не се не лъжа. Да. Където имахме възможност дори да опитаме от селскостопанската продукция. Те освен оранжерийно производство, виждате на средната снимка, имаха и полско производство на
тикви и зеле. А понеже беше есенно време, така хората много се наслаждаваха на вкуса на натуралния продукт, нали, отгледан на полето. Да, ще си го взех в самолета. Да, даже част от гостите отнесоха зеленчуци и в родните си страни. Третата ферма беше близо до град София. Това е една ферма, която споменах и по-рано. Тя се опитва на този етап, внедрява по-скоро една технология за проследяване, целият технологичен процес, проследяване и записване чрез блокчейн на целият технологичен процес в оранжерията, което да гарантира доверие, така да повиши доверието на потребителите в самото производство. Като тази така оранжерия също беше високотехнологична, е високотехнологична, използва и една машина, която произвежда водород и кислород. Такъв електролиза, работи на принципа на електролизата този апарат, така че по този начин намалява енергийните потребности на фермата, тъй като тя се отоплява с твърдо гориво, с пелети беше към този момент. Третото кръстосано посещение, което организирахме в рамките на проекта, беше в Испания, в региона на Алмерия. Алмерия, както те я наричат. Това е едно сравнително каменисто и пусто пространство, което обаче местните жители са превърнали в плодородни полета, оранжерийни полета, в които отглеждат всякакви зеленчуци под полиетиленови навеси, ако мога така да ги нарека, тъй като те не са до там толкова оранжерии се, разбира се. Като ето тук виждате, сме в средата на една оранжерия от чери домати, които виждате, че се отглеждат по много, как да кажа, не високотехнологичен начин, а по-скоро се разчита на по-малката инвестиция, на по-екологичния подход и съответно снижени разходи и оттам по-високи печалби. Виждате, те са като на лозници наредени чери домачетата, само фермера минава и набира. Върху почва се отглеждаха тези домати, като при тях интересното е, че почвата е всъщност такъв специфичен тип изкуствена почва, тъй като там при тях са камъни. Донася се почва, оборски тор, пясък, различни смеси в различни комбинации се застилат, около 40, 50, 60 см, в зависимост от възможностите на фермера и така се осигурява плодородния слой. Специално в тази зона на Испания. Това е южна Испания. Може да видите дори на Google Earth, на картата се вижда точно там петното от полиетилен, което дори от сателите видимо. 320 хиляди хектара. Да, 320 хиляди хектара оранжери. Да, декара. 32 хиляди. Да. Борамето на тихата. Политици. Да. Втората ферма, която посетихме, също беше оранжерийно. Там това е основното производство. Виждате тази по-високотехнологична ферма. Тук вече домати и пипер се отглеждаха в кокосов субстрат. И така интересното беше, че започва сега да използват рециркулация на водата, която на този етап по-малко така се използва в Алмерия, въпреки че е пустинна зона. Продължихме, както се казва, посещенията в различни оранжерии. Любопитното е, че те отглеждат абсолютно всякакви зеленчуци в оранжерии, включително виждате тук и дини, които ние така... Представете си за каква рентабилност става въпрос, след като успяват да изкарват печалба от дини в оранжерии. Ние тук не можем да ги продадем полски дини. Ето ги тук виждате и плодовете в оранжериите. Бяхме в такъв сезон. Какво предстои накратко? Както разбрахте, проекта приключва след няколко дни, но ние продължаваме да организираме демонстрационни събития.
Продължаваме да работим заедно, за да обменяме и разпространяваме добри практики в градинарството и ще използваме натрупания опит и знания, като тук съм забравил да сложа многоточията, различни нали, направления, в това число да разширим нашите демонстрационни дейности, не само в областта на градинарството, ами в различни сектори, все повече да така организираме събития полезни за фермерите. Това е от мен за сега. Ако имате някакви въпроси, с радост ще ви отговоря. Ако не, да дам думата и на госпожа Петя Куманова, която да ви представи накратко дейностите на самия хъб България, който... Може би само да ми... Да сменям слайдовете? Да. Аз искам да ви запозная с дейността България всъщност, тъй като и всъщност какво постигнахме. Започнахме с стопанството на Никола Чавдаров, Петър Чавдаров, той е тук, доцент Чавдаров, който... Напред ли? Да. На който му благодарим и стартирахме нашите дейности, за да покажем и да познаем земеделските стопани на място с груповото използване на различни торове при зеленчуци. Разбира се, съчетано и с една с едни изпитани схеми за растителна защита, защото знаете, че технологично нещата са свързани, не можем така да отделим едното от другото. Всъщност целите ни на хъба бяха да покажем едни технологични решения за екологосъобразно корене на при различни сортове зеленчуци. И тук между нас и нашите добри партньори, професор доктор Христа Ботева и главен асистент Цветанка Динчева, които са от Институт Марица, от Института по зеленчукови култури, с които също проведохме няколко много смислени, много полезни събития, свързани. Едното беше за нетрадиционните култури в България, които започват да се отглеждат. И второто събитие беше за биологичното отглеждане на зеленчуци. И така, професор Маргарита Николова също проведохме, тя е един от доените в храненето на растения в България. Тя беше преди години директор на Национална служба в съвети в земеделието, след това преподавател без техническия. Плесотехническия университет. Тя основно се занимава с калевото творение, е член на Международния калев институт. Също с нея направихме две събития. Едното на място в Поликраище, Велико Търново, в две стопанства и един много, много стойностен уебинар, който беше точно за въздействието на минералното хранене върху качеството на храните и човешкото здраве, ни добри практики и новости в използването на калий и магнези при полските култури. Тук на слайдовете съм качила всъщност няколко основни събития. Вече ви казах с Институт Марица какво направихме с нашите добри партньори. Но искам също да отбележа за едно събитие, което аз много съм впечатлена, благодарение на господин Божидар Петков, който е председател на Асоциацията на малинопроизводителите и плодните. Той е тук също между нас, наш много добър партньор вече, който ни заведе в град Попово и в едно много модерно стопанство с едни млади хора, които на площ от 60 декара стъклени оранжери отглеждат малини, ягоди, малини и капини. По хидропонен начин. Накрая ще ви кажа, че всички тия видеа са качени на нашия YouTube канал, следствие на страница на Националната служба за земеделието, в YouTube канала ни, в плейлистата ни, в
птици и извън нея са качени всички бития, като точно това събитие в Попово е разделено на две части. Едното е точно отглеждане в стоманната комунанжерина и водоплодни култури. И второто видео е за отглеждане на водоплодни в тези леки оранжери, в тези полиетиленови оранжери. Така че всички тези видеа ви препоръчвам да ги гледате, защото са много стойностни. Точно на тия две видеа господин Петков обяснява абсолютно цялата технология с всички предимства на това нещо. Разбира се, това са особено подмладени стъклени оранжери, една скъпа инвестиция, но от това, което ние разбрахме, което показваме на фермерите през този вебинар, че тази инвестиция се изплаща, защото продукцията, която се произвежда, той може да допълни след малко, да ви да каже. И посадъчният материал, който се използва две годишни амино-3, е така изплаща се като количество и като качество, защото нали, да, продукция е изключително защитена. Разбира се, проведохме редица други събития, над 20. Със Лесотехническия университет проведохме замулчирането с органични материали, торене на лозя, заедно с колегите в Благоевград проведохме един вебинар. И последното ми събитие, което беше преди няколко дена в Джебел, отново с нашите партньори, професор Ботева и Цветанка Димчева от Институт Марица, където там един опит, който те залагат, за да изследват, за да изпробват сортове, създадени в Институт Марица, които са много хубави, много вкусни, за да как се държат на територията на един такъв район като Жедо, където по сега се отглеждали само тютюни, но все пак хората започват полека-лека там да отглеждат и зеленчуци, защото тютюна вече не нали, няма такъв пазар. И нататък какво друго искам да ви кажа, че наистина темата на нашия хъб ефективно при използване на хранителните вещества е много важно и е свързано с здравето на растенията. Виждате този слайд е като едно послание, че е важно здравето на почвата. Ние трябва така да се стремим, такива технологии да използваме, че наистина най-важното е да се грижим за здравето на почвата, защото здравата почва върху здраве растение и естествено до нашето здраве. Тук в няколко слайда колегата ще ви покаже всъщност събитията, които ето това е събитието в стопанството на Никола и Петър Чертарови. Както се казва, доцент Чертаров изпитва всички негови схеми, които той предава на фермерите и в собственото си стопанство. Видяхме едни отлични насъждения, той после ще сподели неговия опит. Разбира се, тук показваме как всичко. Ето това е оранжерията стоманено-стъклената в Попово, в стопанството на Дифтери Груп. Може би сте срещали тяхната продукция, аз също я виждам по оберегите и в Далфланд. И в това, но просто действително изключително здрави растения, много голяма продукция, много успешно стопанство на млади хора, които са поели от своите родители стопанство. Това е нетрадиционните култури на полето в Институт Марица с различни нетрадиционни култури, които вече все повече навлизат в нашия вид, в нашето хранене. Това е в село Поликраище. Много интересна демонстрация направихме там. Първата част, теоретичната, беше така на открито заведение. И след това отидохме в две стопанства. Едното беше тая пасковена градина, много успешно стопанство с не високотехнологични практики. Нали? Както се казва, дето се викаме най-обикновени, но когато се правят както трябва, много, много добре разбирателство. Следващите кадри, това са кадри от стопанството на Опора Заден.
Те са демонстрационно оранжерия в село Цалапица. Те са членове на нашата ДАХБ. Фактически те демонстрират на нашите фермери и всъщност си продават семена и посадъчен материал на фирма Enzazaden. Те са някакси, как да кажа, joint venture или дъщерна на фирма вече на Enzazaden. За България те са едно много успешно стопанство. Заедно с тях и заедно с стопанството на Виктор Асенов, което видяхте в София, където се използва блокчейн технологията, те също са едно от стопанствата и фермите, които ще използват блокчейн технологията, сме партньори по един друг проект за оперативна група. Чували сте тези проекти за оперативни групи, където ние всъщност отговаряме за разпространяване на резултатите. Скоро предстои да организираме една конференция за блокчейн технологията, защото това е бъдещето проследяване на всеки един процес от фермата, който като отиде продукцията в магазина, и собствениците на магазина, и самите фермери виждат дали има остатъчни продукции, дали не, дали просто чистотата на производство и целият производствен процес. Тук сме в агроекологичния център, вече господин Георгиев говори за това. Те са също наши партньори и действително там предават много добър опит на фермерите и цяло практиката, които те там показват за основно биологично производство. Стопанството на семейство Кабурови, Иван и Десислава, те са тук също сред нас, също ще споделят наши големи приятели вече. С една много висока технологична оранжерия за производство на домати, краставици, пипери, откритото производство на зеле, тикви, страхотни тикви, ядохме слабо там. Биотиква, да, биотикви. И така, това в общи линии. Тук кръстосаното посещение в биологичните дни, първото ми кръстосано посещение. Много бяхме впечатлени от опита на германците, от това, което те правят. Както се казва на български, маняци на тема биологично, но правят толкова много фермери, видяхме на едно място, и толкова много технологии да се споделят. Едно огромно поле, значи тези дни се подготвят година преди това. Всичко е наоткрито, всичко е озвучено. Господин Ваня говори за практиките, нали, добрите практики на организирането на такива неща. Просто бяхме изключително впечатлени от каква организация, колко много неща могат да се делят на едни такива дни на биологично земеделие. Да, това е, ето ни тук опаковани в Алмерия. Тук също много впечатляват, защото как хората полагат огромен труд. Как няма почва, как напояват, как карат почвата, за да направят оранжерията. Нали, не модерно, но най-важният акцент, който искам да ви кажа тук, който ние видяхме, как се сдружават фермерите. Как вярват, значи направили се едни големи сдружения, които им се осигуряват пазарите. И така няма, аз не искам. Нали, правят си план предната година, появна жилия с първи издържа. По този начин сдружение те хранят, да не кажа една втора, но една трета от цяла Европа. Алмерия, която е долу в Средно море, останата. А ние сме с такива плодородни почви, с такъв хубав климат. Там е изключително тежък климат за отглеждане на зеленчуци. Те го правят изключително успешно. И не защото всеки е сам за себе си казал, аз съм лош, а защото са се дружили. Това е, повярвали са си. И това е това може напред. Там ни казаха, че ето всички, които бяха с нас, те не разчитат на субсидии. Те казаха, че субсидиите за тях са някаква стотинки. Не разчитат на тях. Не се борят за тези субсидии. А се борят за пазарите. И това да са заедно, защото 10 малки стопанства могат да намерят един добър пазар, нали, на своята продукция. Това е в общи линии. Само искаме да ви покажем
в рамките на проекта имаше един конкурс. Всяка мрежа да подготви един сториборд. Това е една история, която да е свързана с темата на хъба. И ние направихме един сториборд, с който разказахме в какъв едно стопанство има проблем с поведението, как консултантите са помогнали, как са взели почвени проби и как действително са дали правилните съвети. Тя е една анимация. Опа. Всъщност можем да не го пускаме сега, да не губим времето цялото. Има го печено на нашия YouTube канал. Той в момента е на английски. Стопанството на Петър се казва. Както се казва, много се гордеем с тази анимация, която може да бъде показана на всички, за да им обърне внимание какви са важните неща в технологията. Четворението е една много важна брънка, която трябва да обръщаме особено голямо внимание, за да се храним с чиста храна и да също време да имаме достатъчно продукция, за да печелим стопанство. Това е от мен. Сега ми предлагам да продължим. Може би да представим и другата мрежа 9 и след това всички наши тук участници в двата къба, защото част от тях те така малко се разбояват, нали? Развъдят личността между двата къба, участват и двата. Така че сега накратко да дадем и думата на господин Станимир Стефанов, който е координатор на Къп България за мрежа 9 за намаление използването на пестициди. Той също така е наш служител на офиса ни в Пазарджик. Добре, да е Станимир. Благодаря на господин Влади за представянето. Съвсем накратко ще ви представя дейностите, които бяха извършени по втората мрежа, която нас заработи по проект на Фертиди, а именно мрежата, която е свързана с намаляване употребата на пестициди при производство на грозди плодове и зеленчуци. Така, презентацията ще потече по следния начин. В началото ще представя след набързо няколко слайда с цифри, затова ще минем към по-интересната част, която включва малко повече снимков материал и накрая ще завършим с слайд с изводи. Така че. Значи в мрежата участват 5 европейски страни. По време на проекта се партнирахме с колеги от Франция, Германия, Испания и Португалия. На платформата на Nefertiti, която е създадена специално за целите на проекта, в нашата мрежа са регистрирани 44 ферми, регистрирани са 52 броя иновационни участници. Това са така наречените заинтересовани страни в земеделие. Които включват различни видове браншови организации, съветници, търговски дружества и всички, които проявяват интерес в сферата. Общо в мрежата на територията на Европа са проведени, виждате, 81 броя демонстрационни събития, включително и онлайн такива, с близо 4500 участника. Разбира се, както колегите по другата мрежа, ние също успяхме да проведем три кръстосани работни посещения, за които ще ви разкажа малко повече и по-детайлно, по-късно в самата презентация. На YouTube канала имаме публикувани 7 броя видеоматериали. Сега, това са тук цифрите конкретно за България. Значи на платформата на Nefertiti имаме регистриране 15 ферми. Голяма част от тях вече са били домакини на подобен тип демонстрационни дейности, а тези, които не са били, разбира се, надяваме се да бъдете да ги включим и да ги интегрираме в самия проект. Казах за иновационните участници, те са 12 на брой. Така, в самото начало на проекта, целта, която беше поставена пред нас, беше да проведем минимум 15 броя демонстрационни събития. Като към днешна дата целта е постигната. Да, разбира се, не беше лесно поради пандемията, която ни връхлетя така доста неочаквано.
се наложи да преминем от обичайния формат, който е на терен, към един формат, който така лично за мен беше доста нов, а той е свързан с онлайн спикерите и онлайн мероприятията. И като всяко едно нещо, което е ново, в началото това поражда така доста въпроси и страхове в хората. Но в последствие погледнато така пред очите ми към днешна дата, смятам, че този тип събития също имат място и са доста полезни и дават така доста информация на хората. Наред с така с основните дейности, които трябваше да извършваме, именно или да подготвяме демонстрационни дейности и прочие, така колегите от управляващия орган на проекта ни поставяха и други задачи, както колежката сподели за тези сторибордове. Също така изготвихме и две кратки практически резюмета, които са по строго зададен формат от Европейската комисия. Истина, те са кратки. Дължината не трябва да е повече от 1500 символа. Като първото беше свързано с алтернативни методи за контрол на неприятели в малинови насъждения. Второто кратко практическо резюме беше свързано с също с алтернативни методи за контрол на галби нематоди, които за зимите. Като и двете бяха вдъхновени всъщност от събития, които вече бяха организирали, стъпихме върху тях и подготвихме тези кратки практически резюмета. Виждате на YouTube канала, за който вече споделих за колегите. Към момента има качени 9 броя видеоматериали, които са изцяло с насоченост в намаляване употребата на пестициди. Така, през по време на проекта основният фокус беше върху различни практики, които са свързани с темата, която ни обединява. А именно методи за мониторинг на вредители, приложение на биоагенти, различни продукти от органически микробиален произход, които все повече навлизат в практиката с оглед на бъдещите цели, които са поставени от Европейската комисия за намаляване употребата на пестициди. Така обърнахме внимание на различни устойчиви сортове, които всъщност оказват, че са в основата на практикуването на биологично земеделие и други иновативни методи за прилагане на продукти за растителна защита. Сега тук имам няколко снимки, по които така ще ви разходя по тях и ще преминем през различни части на страната всъщност. Това са снимки от събития, които сме организирали на терен, разбира се, на територията на България. Горе в ляво, всъщност началото беше дадено през 2019-та. Колежката Петрикова вече сподели така за любезното домакинство на господин Божидар Петков. С негово съдействие в неговите малинови насъждения. Така показахме доста обширна една технология за превенция и контрол на вредители на базата на немско-овощарска вар. Също така се оказва, че върта е доста полезна и за защита от температурен стрес на културите през летния период, когато температурите са доста високи. Споделих така, че имахме събития, свързани с биоагенти. Виждате там една снимка от една оранжерия с краставица, в която имахме честа да гостуваме. То в ляво също, в началото на тази година, всъщност 2022 година, в района на Пазарджик, така с колегите от Българска агенция по безопасност на храните, организирахме едно събитие в едно сливово насъждение, което предстои да бъде сертифициран, т.е. да започне преход към биологично производство през следващата година. И там така наблегнахме върху различни методи за мониторинг на вредители чрез използване на улов, феромони и прочие. Така че присъстващите получиха така доста полезна информация. И накрая, последната снимка долу ясно, всъщност е така, как да кажа, пейзажна, доста красива снимка. Това е района на село Българин, община Харманли. С любезно съдействие на Владимир и Антон, които са тук сред нас днес. Те всъщност са биологични фермери, които отглеждат круши от доста години. Може би са едни от първите фермери, които отглеждат круши съгласно методите на биологичното земеделие. Като при тях, всъщност, да, беше демонстрация. Разгледахме доста сортове, успяхме да видим, да докоснем, да вкусим, но по-скоро би го определил като една много полезна дискусия. Когато колегите бяха спорени да споделят всичко, което знаят, което са натрупали през годините като опит. И така
в неформална обстановка, смятам, че се получи търсения ефект, ефекта, който всъщност търсихме ние. Така, следващия слайд. Сега това са тези така прословути кръстосани работни посещения, които стояха в основата на проекта. В нашата мрежа те бяха също три: Франция, Испания, Германия, хронологично. През 2019 година имахме честа да гостуваме в района на Бордо, значи горе в ляво, че се вижда добре. Това жълто малко нещо, всъщност е едно работче за контролиране на плевелите в биологично сертифицирано лозово насъждение. Та района на Бордо е доста известен с производството на висококачествени вина и целият район е осеян с лозови масиви. Като се оказва, че само 3% от, поне тогава, като 2019, 3% от лозовите масиви бяха биологично сертифицирани. И тук фермерите са прибягнали до технологията, чрез която използват това роботче за контрол на плевелите. То всъщност е високо технологично, понеже е свързано с приложение. И във всеки един момент фермера чрез своя смартфон може да му зададе граници на работа. Так, качеството не може да го следи, но може дали да следи това, което извърши в момента, да видава дали има проблеми и прочее, така че спокойно може да бъде контролирано от разстояние. Това беше така доста интересно нещо, което аз лично за първи път видях, нали, да се прилага в практика. Следващите две снимки, горе в дясно и долу в ляво, а това е второто кръстосано работно посещение, което беше организирано от Института по агрохранителни технологии и инфраструктури в Испания. Да, лично за мен това беше кръстосаното работно посещение, което аз така усетих най-близо до себе си и до своите интереси. Тук виждаме на снимките, това е една биологично сертифицирана експериментална ферма, разположена на площ от 200 декара. В тази експериментална ферма сега колегите провеждат множество опити с различни видове култури. Има заложени опити с зърнежитни култури, с пробови култури, крайни насъждения и зеленчуци, разбира се. Тук оказва се, че в Испания повече от 20 години фермерите са интегрирали в производството и използват цъфтящи ивици. Тоест, те засаждат тези цъфтящи ивици или по края на блоковете, или вътре в самите насъждения, или между оранжериите, малко по-страни от тази, нали, на самото поле. Имаше и оранжерия, в която се отглеждаха домати, краставици и лични зеленчуци, която също беше осеяно от различни видове цветя. Това направи впечатление, че имаше доста алисо, знаете, цветче с древни бели цветове, което привлича цирифитините най-вече. А те всъщност успяват да контролират част от популацията на вредните разходни. Не успяват изцяло, но за останалата част използват биоагенците. И тук на това поле, всъщност колегите правят опит с различни видове цветя, но ги засаждат, един вид засаждат в една линия. Идеята е да се проследи, нали, от кой вид конкретно цъфтящо растение могат да извлекат по-голяма полза. Какви полезни са по-ми привличат, кога и как. Така извличат данните. Отдолу виждате тази снимка, на която така хората са гледали в нещо. Това всъщност е частта от фермата, в която се провеждат експерименти с култури като леща, нахут и пиноа. Там експериментите са насочени към идентифициране качествата на отделните сортове, както и върху различни системи за контрол на плевелите при тези култури. Оказва се, че биологично произведение на хута е изключително търсена стока в Испания, като количествата се купуват още на зелено. Тоест, търговски преработватели ги запазват още 5 вика преди да са засадени на полето. Така, мен много ми се искаше, нали, да видим и полето с киноа. В средата на май се оказа, че все още сеитбата не беше извършена. Понеже това е една култура, която навлиза в част от хранителното меню на хората в България. И ще ми е любопитно да видя как да показвате и прочие, но може би на някое друго посещение. И последната снимка долу в ясно, а всъщност са
ябълкови насъждения в Германия. Значи всички изглеждат по този начин. Интензивни, с конструкция, с затревени междуредия. Тук така бяхме, това всъщност се случи в края на юни месец, това е район на Хамбург. Там германците са установили един микрорайон, който е известен с точно с отглеждането на трайни насъждения. Основните култури са ябълкови, руши, сливи и малко череши. Оказва се, че в този район тези конкретни култури се отглеждат в повече от 700 години, значи има около 10 000 хектара с трайни насъждения, 18% са биологично сертифицирани. Сега казахме, че всички изглеждат по един и същи начин. Но в тази снимка има нещо, което така прави впечатление. Надявам се, че виждате в средата, се вижда една така дълга светла ривица. Това всъщност е, присъствахме на един германски има един голям проект за повишаване на биоразнообразие. И това е една от фермите, която участва в този проект. И всъщност тук в средата те са засадили една ивица, пак с цъфтящи растения, 32 вида цъфтящи растения са засадили. От двете страни си е типичният така наречен райграс, тревна смеса. Проектът вече в тази конкретна ферма се изпълнява за 6-та година. Колегите споделиха интересно, той, че към момента данните, които са събрали, пораждат повече въпроси, отколкото дават отговор. Дали наистина системата работи и дали повишава биоразнообразието. Казва се, че основен недостатък на тази система, първото, което е по-скъпо. Защото тревните смеси, които цъфтат, изобщо не се ядат. Второто, което е, трябва да пригодите сеялка, за да следите по този начин. И третото е, че се използват малко по-различни косачки, които също са на цена. Тогава бяха 12 000 евро, сега не знам вече колко са. Това е един недостатък на системата, а другия е, че така проектираните насъждения всъщност дават много добра среда за развитие на гризачи. А гризачите носят със себе си проблеми. Част са. Значи, конкретно, нали, това беше информация, която споделиха с нас научните работници. Фермера, който всъщност притежава градината, сподели своята гледна точка, че той не вижда, нали, някакъв голям процент получаване на разнообразието. И понеже това е неговото работно място, това е неговия офис, и тя ще цветя го карат да се чувства, нали, създават му настроение. И заради това е готов да прилага тази система. А има и нещо друго, което, примерно, практикувате директни продажби от фермата. Това всъщност е нещо, което, ако дойде аз като купувач от фермата, може да отличи този фермер от другите, които само затригават междуредията. Така че може да има, нали, още придадена стойност, ако продължаваме да я търсим, така да кажем. Малко изводи съм се опитал да селектирам от тези така години, в които работихме по проекта. Разбира се, прилагане на различни дигитални инструменти, роботизация, водят до добри практики за намаляване употребата на пестициди, до борба с климатичните промени. Така, биологичното земеделие е част от целия този процес и така, като мисия на нашето време се опитаме да произвеждаме по по-здравословна и качествена храна. За какво отношение на демонстрациите, на работните посещения, на откритите фермерски дни. Това, което ми направи силно впечатление по време на проекта, е, че всъщност те имат много силен социален ефект. Социален ефект, гледна точка на това, че идеята е да се предостави място на фермерите, така както казаха колегите, да имат възможност да организират, да направят една по-непринудена дискусия помежду си в среда, която е типична за тях, която преминава голяма част от ежедневието. Така хората се чувстват малко по-спокойни и освободени. Дори и на кръстосаните работни посещения забелязахме, понеже там работният език е английски, нали? Нивото на хората е различно, но когато хората са в една среда, в една област, може да е чрез жестове, чрез други начини, те намират варианти за комуникация помежду си. Така че от тази гледна точка, да, темата е важна. Конкретизираме една тема, но поне в събитията, които аз съм присъствал,
Плюс новата тема се засяга и с всичко останало, което е свързано с проблеми, с виждания и така. А и това се дава и връзка на хората и всъщност е много важно. Аз искам да завърша така с текста, който съм обявил, че обмяната на знания е най-ефтината и полезна инвестиция в бъдещето. Всъщност има още един слайд, който е свързан с ползите от участието, но лично не смятам да се спирам на него. Така ще приканя някои от колегите, които всъщност взеха участие в тези въпросни посещения, да споделят за тях какви са били основните ползи. И ако някой има желание. Да, всъщност това е да ви дам думата. Да чуем вас. Ще бъде интересно да кажем, да започнем от господин Кабуров да сподели. Той беше на едно от кръстосаните ни посещения в Испания. Отделно беше домакин на едно от посещението, което назира по България, да каже каква е била според него ползата от тези участия по проекта. И ако иска още нещо, да се друго да сподели. Аз искам да благодаря на Националната служба по земеделие, че ни покани да участваме в проекта Nefertiti. Този проект ни даде възможност да оценим къде точно се намира българското земеделие в Европа, сред колегите, които са от Европа. Какви са грешките, които ние допускаме, положителните и отрицателните неща в нашето земеделие и да си изведем поука от това, което трябва да правим за напред. Даде ни възможност да се запознаем с много колеги, с които поддържаме връзка и с членовете на Националната служба по съвети по земеделието, с които ставаме приятели и много добре комуникираме, което могат да, след като установихме връзка, мога да похваля службата, че работи много добре и установих, че тя не си пеле времето, нали, действа с много целенасочени. Тяхните действия са много целенасочени, за да помагат на българските производители, особено на дребното и на средното земеделие, което в България е в едно много затруднено положение, с което ви благодаря като един дребен земеделец, който аз оформям, но продължавайте така с нови проекти, които дано да бъдат по-добри и по-добри, но този беше много добър. Обменихме много опит, много знания и дано така да продължава. В Испания видяхме колко трудно се създават тези оранжери. Върху каменни плочи се изгребва земя, вкарва се изкуствена почва и се правят нови насъждения. Това е много трудно, ние имаме такава почва за развитие, която просто не я използваме. Но другото, което искам да призова всички земеделски производители, че трябва да загърбат старите методи, които са които последните 20 години са намислили да произвеждат земеделска продукция, да се крият и да не споделят собствените знания и да не обменят никакъв опит. И призовавам да си разкрият стопанствата, да започнат да се модернизират и да това, което са го научили, да го споделят с други колеги, за да може да се развива българското земеделие. Но най-вече сдружаването, което го установихме в Испания, е много важно. Земеделските производители, които бяха в Испания, ни казаха, нищо друго не се интересуваме, освен да произвеждаме продукция. На нас ни е зададена дата, на която трябва да засадим сорт. Имаме консултанти, които постоянно ни посещават и начина, по който трябва да преберем продукцията, как трябва да бъде опакована в пакетажните цехове, това вече зависи от сдружението, те разчитат на сдружението. Ние трябва да се обединим следващите години да сформираме едни сдружения, на които трябва да се доверим и да ние сме земеделски производители, които трябва да произвеждаме. Сдружението трябва да мисли за развитието и усъвършенстването на търговията, защото българският земеделец трябва да разбере, че той е производител, а не търговец, счетоводител и всички останали агрономи, каквото и да би било. Нали? Много запознах се и с
чушките, които са на езика Марица, които искам да ги попълва с новия сорт, който са направили и регистрирали. Трябва да помагаме и на българската наука, нали, за да се свърже българското земеделие с българската наука, с институти, с модернизацията си на земеделието. И другото, което е сега проекта много помогна на и ще помага, след като се увеличиха толкова торовете, около 3-4 пъти се увеличиха за правилното торене и спестяването на вода и на, и на хранене, начин, правилния начин на хранене. Да, затова искам да похваля проекта. Аз установих, че той е много полезен и това ще се обработи много добре. Благодаря ви така за хубавите искрени думи. С опитване с ми проекти, в бъдеще ще продължим. Имахме вчера така среща помежду си с участници в двата къба. Имаме нови идеи, няма да спрем до тук със сигурност. Сега може би господин Козан да каже нещо, още един фермер, който беше на наше посещение в Германия. Неговата ферма също не направихме една демонстрация преди около месец и половина, август, за специално подношение на технологиите за отглеждане на круши. Беше интересна демонстрация, така че ако може и вие кажете така накратко, доколко ви е било полезно и други неща, които искате да споделите. Ами аз също искам да благодаря на Националната служба за съвети за неделя, за каната, да бъда част от това посещение в Хамбург в Германия. И интереси към нашата ферма на мен и на Владимир, с която се занимаваме от 13 години биологични случаи. Значи за мен лично ползите от посещението в Германия бяха дали да видя стопанствата, тяхните как са, как изглеждат, с какво превъзходят, с какви иновации прилагат в тяхните стопанства. И както каза Станимир, нали, да видим иновациите, които вложим в България. Това, което най-много ми впечатли, е, че те, нали, продължителното отглеждане на най-същото култура на едно и също място са загубили биоразнообразието си и се опитват да възстановят точно с прилагането на такива. Може ли малко по-напред? Че не се чуваш на микрофона. Че, нали, все пак има около 25 участника, или, които малко да се чуват и те. Това исках да кажа, че в резултат на дългогодишното отглеждане на по-конкретно на овощите, на ябълките, са загубили биоразнообразието в тази част, нали, в този район на Хамбург, и се опитват да го възстановят, за да могат да по този начин да привлекат и полезни видове насекоми. И това си мислих, че при нас, нали, ние биваме като даденост това биоразнообразие, а някои от фермерите се опитват да го унищожат, нали, прилагайки най-различни препарати за растителна защита. Другата иновация, която видях там, е, нали, именно за спестяването на използването, за ограничаването на използването на препарати за растителна защита и използването на иновативни методи като тунелна праскачка, която всъщност пръска няколко реда едновременно. И излишният препарат, който излиза от редовете, го връща обратно и го рециркулира и използва го повторно. Това е което е. И другото нещо, което мога да кажа, че най-много ме впечатли, е тяхния изследователски център, който се намира всъщност и също има площи с ябълки, с круши, които се отглеждат експериментално и не само, нали, те се добиват и продукция от тях. Просто ме впечатли базата им, техниката, с която разполагат, и най-вече, че работят в полза на земеделеца, да може чрез тяхните опити, които извършват, да са в полза на фермера, чрез създаване на нови сортове, устойчиви на стопясване. И това е което искам да кажа. Да, благодаря. И аз. И аз. Да, така имаше впечатление от науката. Да кажат и нашите колеги от института са господин доцент Чавдаров, както колегите, не знам, и двете
и от Институт Марица също да кажат по някоя дума. Те бяха на посещение също в Германия, но по мрежа 7, така малко вече до... Минаха 3 години, ако не се лъжа, но все пак впечатленията... А и демонстрация организирахме. Може ли само малко по-близо да се чувате на мъж? Там ще е. Така е добре. Здравейте още веднъж. Аз първо искам да се абстрахирам от това, че съм научен работник и ще споделя натрупания опит и знания по време на тези крос-визити, които бяха осъществени по проектни картите. Благодаря на ръководителите на проекта, че бях включен. Първо, ежедневието ми е изцяло свързано с земеделските производители, основно с отглеждащи зърнено-житни култури, зеленчуци. Трябва да ви кажа, че има един страх до ден днешен, дали да гледам своите култури по конвенционален начин, говоря за полско производство, трябва да уточня по-точно, или да мине в цяло биологичен начин. В Германия опита, който видяхме, там колегите, с които общувахме, там има традиция от 150 години. Това са биологични производства на огромни площи. Държавата подпомага своите производители. Знаете колко, каква е цената на биологичните торови и препарати за растителна защита в момента в България, знаете каква е субсидията, знаете какво получава. Общо взето нещата в Европейския съюз са регламентирани и човекът преди да е започнал да е поставил семето в таблите, да стартира растително производство, той знае изкупната цена на своята продукция, знае каква площ ще отгледа, знае, че стоката, която ще произведе, тя е продадена. И още повече че самото земеделие в тези райони е районирано. Район, докато обеден е с картофи, другия с зеленожитни, третия с малини, с зеленчукови култури и така нататък. Надявам се това нещо да стане в България с времето, но да видим по същество. С последните две години цените на торовите значително взеха да набират инерция и в срещи с производителите започна така едно учудване, нали, инвестицията на декар. Знаете, че при отглеждането на един декар тепер инвестицията в момента стига до 2000 лева. Говоря за инвестиция, която ти осигурява един добив. Говорим за напълно опазни растения от болестни приятели и племени и добив, който варира между 6 и 8 тона. Казвам 6-8 тона, това са чушки, които са реализирани на пазарите или в консервни комбинации, защото масово големите производители да отглеждат този тип култура за консервните комбинати подобно. Но какво се случва в последно време? Преди години, когато торовете бяха на сравнително добри цени, пред Сибино хората използваха между 50 и 80 до 100 кг гранулиран МПК тор под мулча. Нали? Вероятно ме разбирате, колегите. Нали? Това е още на мулчирането. И отделно по време на агитацията се прилагат между 4 и 6 допълнителни торените, между 8 и 10 кг на декар, може да разтворим МПК торове. Сега няма да споменавам фирмите, колегите ги знаят. 3,18, 3,20, калци, магнези и така нататък. Калиях ми трябва, калиях се опад, може да разтворим по определена схема, която им изготвят. Други колеги, нали, в последните години с тези цени, минаха на 50 на 100 на тези дози, даже някои още повече намалиха тези дози на торовите предсидно и започнаха да внасят, има няколко фирми в България, които предложиха гранулирани биоторови и някои течни, които в интерес наистина аз като ученик е на професор Сингарович. Първоначално бях скептично настроен към тези неща преди години, но с опита си и с времето виждам, че тези неща действат. Още повече голяма част от тези торове не се губят в почвата. При неблагоприятни условия тези микроорганизми, така наречени от различни видове бактерии, гъби, така нали, образуват един комплекс от така наречените гъби, микоризни гъби, които постоянно поддържат почвата в един такъв здравословен статус. Тези торове, тези нали, бактерии, гъби, така наречени микоризи, при неблагоприятни условия образуват трайни спори и при подходящите време, когато се възстанови вегетацията, когато производителите започнат с разсаждането на пипери, домати, без значение какви култури, тези гъби се активизират, колонизират корените на растенията и започва една симбиоза между растенията и гъбите, като гъбите получават от растенията така наречените полисахариди, а всички торови, които са в почвата, те са
лесно разградими, а тези гъби снабдяват растенията с така по-лесно усвояване на хранителните микро- и макроелементи. Да, наблюдението ми е, че избора дали да бъде изцяло биологичен или изцяло конвенционален между производителите, нали, 50 на 50 общо взето, защото при оранжирни условия, както на колегата Иван, там съм съгласен до някъде, че не до някъде, почти напълно в такива култивационни съоръжения, последна дума на техника, високотехнологични, може да се прави доста успешно така нареченото биологично производство с изцяло използване на биоагенти, нали, биологични природи, препарати и така нататък. При полско производство нещата трудно се случат и там също трябва да има диференциране на културите, защото веднага ще ви дам пример с клиент, който беше, може да кажа така, подведен, няма да казвам от фирмата, бяха му гарантирани изкупни цени от 3 лева от първата до последната чушка, говорим за червен пер, и инвестицията беше голяма, но при, нали, изцяло биологичен начин, оказа се, че от тези 500 декара чушки може да се представите пер. Сорт беше Паланачко чудо, имате представа какво може да се получи при конвенционална технология. От 500 декара чушки се набраха 14 тона. Всичко друго беше поразено от вируси, бактерии и след края на юни месец, към края, може би, 15-20 юли, когато ме извика, всичко беше ободено от нощенките и просто продукцията нямаше никакъв търговски вид, там ли стигнето и до пазара. Тъй, че биологичното производство на големи площи при полско откан, при полски условия, малко при определени култури, пак очертая, малко mission impossible, както се казва. Мисията е невъзможно общо взето. Но при оранжерия имам наблюдения. Пак казвам, има няколко фирми, които доста така добри торови и препарати предлагат за биологична борба. И нещата се получават. По отношение на... На пепера искам да кажа, че последните години селекцията в България, както и в колегите в ИЗК Марица и в световната селекция, стигна своите върхове, защото с инвазията на неприятелите, с тия топли зими, тук през последните 7-8 години, знаете какви зими има, неприятелите доста успешно призимуват. С натрупването на тоя трипс таваци и франклинела оксиденталис, вирусните болести по основанацията, културите, т.е. домати, пипер, патлъджан, стават нещо страшно. Световната селекция обаче много бързо реагира и в момента на пазара има изключително добри сортове, хибридни домати, краставици също, нали, които имат генетична устойчивост към тези вирусни болести. Това, че имате наличие на такъв неприятел в оранжерията, не прави продукцията ви негодна за консумация или за пряка продажба на по веригите и така нататък. ИЗК Марица, също колегите работят на равнището, търсят на източници на устойчиво, доколкото съм запознат, нали, те после могат да кажат, нали, какви успехи са постигнали в това направление. Но в момента доста от моите клиенти в Южна България, нали, в оранжерийно производство, изцяло смениха структурата. Разбира се, българската селекция изцяло е победила по отношение на вкусовите качества световната селекция, но вие знаете, че колкото един сорт е по-вкусен, той е винаги в обратна корелация с добива. Значи, ако един сорт български дава много вкусен домат, добивите са значително по-малки. Обратно, когато един сорт дава максимално голям добив, нали, там вече вкусовите качества са на по-ниско ниво. Но те нещата се компенсират и, за съжаление, производителите трудно се убеждават, говоря за по-големите и средни, нали, оранжерийни полски производители, с навлизането на тези сортове, избират западната селекция, защото тя ми гарантира един, да ни кажа сега таван добив, но 5-6 тона спокойно от декар, като се абстрахирам, нали, при една благоприятна година да няма бедствия от главния гордон, както се казва в нашата друга. И така, и общо взето нашата селекция, нали, трудно може да достигне тези нива, но надявам се, нали, с знаете, уменията на колегите от институти, дай Боже, рано и късно да се постигнат такива ефекти, в смисъл да се постигнат успехи в сортовата структура, при слоанацията и при другите култури. При зелето също имам наблюдение биологично и полско производство конвенционално. Трябва да ви кажа, и така Марица също, колежката, тя има опит и заложение. Нещата се получават също 50 на 50, но сега... Да, разбираме, да. Че
Дори може да направим специално дискусия да за тази тема, биологично оглеждане и комерциално оглеждане на плодове и зеленчуци. Само може да направим да, спокойно. Да, което вижда се, че и да покажете колегите техни и вашите изследвания и резултати, както и техните, защото наистина, може би, това, което си говорихме вчера, трябва някакъв. Винаги истината е май посредата някакъв. Да, защото няма как изцяло, нали, да кажем, по-скоро да видиш био без химия. Има ферми, които, нали, фермери, които до някъде карат био, когато има най-голям инфекциозен натиск или когато нещо не е ясно, обаждат се два специалисти, ние тогава реагираме с контактни фунгициди или инсектициди, които са с много малко карантина, които са разрешени от БАБХ, нали, за в списъка на разрешените препарати, за да може след това тези неща спокойно да отидат в веригите, без да имат притеснение за остатъчни количества пестициди. И така нататък, пожелавам успех на всички производители и винаги съветвайте с агрономите да получавате адекватни решения и качествени и да имате качествена продукция. Благодаря ви. Благодаря. От колегите от Института по зеленчукови култури в Пловдив, Марица, и двете ли, ако желаете, или който иска? Аз искам да споделя моя... Само ако обичате и вас да покани малко по-напред, да се чува добре. Доцент Чударов каза за нашето посещение. Но макар че там зеленчуци почти нямаше. Така че аз искам да споделя нашия опит от Изяга Марица. За да се направи едно биологично, може би трябва да направим една дискусия биологично, устойчиво, екологично и конвенционално торене. Защото едно устойчиво торене, едно устойчиво производство също дава добри резултати. Само биологично производство се прави, както казва и доцент Чударов, на открито, защото там по-трудно се контролират условията. В една технология основните елементи, това е сорт. Значи първо ние трябва да създаваме целта на селекционерите е създаването на устойчиви сортове, защото нямаме едно биологично или екологично просто без имаме устойчив сорт. Ние малко изоставаме, както каза господин Чударов, ние малко изоставаме от селекцията, в селекцията, особено на оранжерини домати. И може би там трябва да бъде насочена основната посока. Друг елемент в технологията, не малко важен, основен елемент, това е торенето. Защото знаем, че зеленчуковите култури формират високи доходи за кратък, сравнително кратък вегетационен период. И за да имаме едно повишено усвояване на хранителните вещества, ние трябва да знаем, че трябва да кориме самото растение, а не почвата. Защото така се губят хранителни вещества. И с тези течни торове, внесен с фертилизация, се постига именно това по-добро усвояване. Опитът, който направихме в два агроклиматични района, защото по-рано имаше агроклиматично райониране, защото всеки сорт реагира различно в определените райони. Температурата, въздушната влага също влияе върху усвояването на хранителните вещества. Затова ние решихме да изведем два паралелни опита, като се използвали нови сортове на ИЗК Марица. Резултатите, използващи и различни варианти на корене се използваха, като направихме една, ще излезем с една технология, която ще дадем параметри за корене, за Пловдив и за Кърджалийския район. Като едновременно при създаването на всеки сорт, нов сорт от Изяга Марица, ние се стараеме да направим една сортова агротехника. Защото хабитусът на всеки сорт е различен. Когато е по-голям хабитусът, тогава отиваме на по-голямо междуредово разстояние. Тоест,
растението изисква по-голяма хранителна площ, изисква повече хранителни елементи и това влияе върху ефекта на болести и неприятели, защото в този начин става едно задушаване на, растенията, няма проветрение. Изследвахме два сорта домати, детерминатни домати и камарица и как вече Иван попали, сорт Ивайловск-Пием, Пер, който е много атрактивен сорт, високо суху вещество и мислим, че ще се наложи за бъдеще, защото много качествени показатели превъзхождат чуждите сортове. Да, благодаря. Вижда се, че има така и в България неправо изглежда. Това е точно така момента. Само да... Да. Пропуснах сега да ви предприема. Имам един опит изведен в землището на, Пловдив, в село Любен, при пшеница, 500 декара пшеница, нали, за сорта Авиньо, западна селекция. И тъй като азотни строи скочиха нали, драстично, там направихме внасяне на бактерията азотобактер, тъй като тази бактерия има способността да фиксира атмосферния азот в почвата и така дозата, която първоначално за този сорт е между 40 и 60 кг за цялата вегетация, там беше трикратно снижена, а след жътвата добивите при кондиционалната вегетация от технология бяха с различата между 10 и 15 кг от декар. Тъй, че има бъдеще в биологичното земеделие, просто трябва да се подобри точната култура, точният предшественик, разбира се, и почвеният тип е много важен. И аз мисля, че рано или късно ще достигне, както се казва. И там е много важна е вашата роля да посъветите фермера какво точно да ползва, защото той няма, нали, в повече случаи няма как да има тези знания и опит, за да знае тези неща. Занимаваме с такива неща. Мисля, нали, изчели голяма част от литературата, нашите опити, които правим, мислим, че доста неща знаем, но всеки един ден получаваме нови знания и умения, тя се усъвършенстваме в тези неща. И това е едно необятно море, което нали, човек е веднъж скочил, както се казва, има постоянно така пътища за развитие, за усъвършенстване и разбира се, пак казвам, както казах колежката, при подходящото подбиране на сорт почва, нали, независимо дали е полски оранжери производства, сорта и правилното нали, само, качественото произвеждане на разсада водят до, успех, защото тук преди време, при няколко месеца, пак ще дам пример, при неправилното бран сорт за оранжерийно производство, чувствителен на бронзово, са разсадени 6 декара оранжерии с пипер, загубата беше 34 000 лева за човека от една единствена грешка, т.е. неправилното бран сорт. Не пожелавам на никой такова нещо да види, но трябваше да изкореним растенията и отново да видим на да видим на домати, за мой човека да използва тази мотивация. Да. Това всъщност показва, че фокусът в земеделието трябва да бъде върху науката и съветите, а не толкова върху субсидиите. Те само трябва да са подпомагаща част, а не основно. Може ли по този пример да добавя сезон? Да, както искаш, че мисля, ти дам последен думата. Не, аз математично... Повод, заповядай, да. Аз искам да приветствам българската наука. Но искам едно допълнение да направя, че науката в много случаи работи, насочвайки се към производителите, да произвежда високо добивни устойчиви сортове. Но много малко време и средства се отделят за работа с потребителя. Защото създавайки сортови, нали, трябва да ги продадем. Производителите ще ги произведат, но най-добрата продукция е продадената продукция. И за да може потребителя, какъвто и да е той, дали за прасна консумация, дали за преработка, да бъде убеден от качеството или науката да направи точно за определения производител, определения сорт, е много важно. И там също трябва да има както реклама, така и работа с потребителите. Може би тук е точното място на неправителствените организации, браншовите организации, те да популяризират продукта. Защото, както казах, има пипер, голям, сочен, той като се опече не става за нищо. Производителите го правят, потребителите една година ползвайки го, виждат, че той не е подходящ, на другата година ни го
купуват, а производителите продължават да го направят. И аз съм направил 9 тона от декарбетер и по от това, като съм продал 2 тона. Разбирате ли? Тук науката трябва да работи в двете направления, рекламата и най-вече работа с потребителите, защото в България имаме два типа потребители, пресен пазар и преработка и другото е за износ. И науката трябва да работи така тясна корелация с преработвателите и с потребителите на пресния пазар. И тук нали, отново приветствам тези разработки, които имате. И всъщност и саморекламата, примерно както беше денят за дегустация на доматите, да не се прави само веднъж годината, а да се прави повече. Виждате семената, които се продават дори в книжарниците, не такива красиви щендъри, сини красиви снимки, а на езика Марица едни малки пакетчета, нито може да ги намериш, нито да видиш как не. Обърнете и на тези неща повече внимание и мисля, че и службата за съвети може да подейства. И на такива събития да се канат и председатели на браншовите организации, те да правят мултиплициращи ефекти на... Да, всички трябва да се работи заедно, защото благодаря. Трудно може да има един достатъчно средство сам да рекламира тази продукция. Това са те обединения, защото ето се казва, трябва да възпитаваме вкусовите качества на вкусовите качества на потребители. Той може да се направи на, там, на село или където е в района в неговата продукция, но друго да има една по-мащабна реклама, да се знае повече за нови, най-вече вкусност, защото който да е потребителите се повече се насочват към по-вкусните. Разбира, съжаление, повечето от нашите потребители финансовите възможности не им позволяват да дават да купят. Да, той като види един домат на 2 лева, един домат на 4 лева, колкото да знае, че е по-вкусен другия, повечето ще се купи за 2 лева. Доматите и пепера се купуват с учители. Той не ги познава самия потребител. Да. И затова трябва да, може би трябва да се помисли, вече ни може да представим, нали, службата нямаме такива да правим формиране политика, но може да информираме и министерството, че в принцип трябва да се търсят начини да се промотират точно такива български продукти, то специфично не по принцип ящи български домати, а ящи или както са черешите. Нали, аз съм носил от Кюстендил череши. Има такава работа в Македония. Ами, те такива череши казах, че толкова вкусни череши никога не се яде. И ми обясняха, ма може ли да донесете и такива от дръвчетата? Казвам, то не е въпроса само това, което ми обясниха агрономите, аз съм аграрен икономист. Не е въпрос само в дръвчетата, а и в климата и в условията. Едно и също дръвче там няма да роди такъв вкусен плод, какъвто черешите има тук в Кюстендил. И това, което да кажем, не се рекламира. Няма по-вкусни череши. Нали, въпреки че аз съм от Пловдивския край, там пак гледаме череши, но да кажем, нашите са по-ранни, естествено имат по-различен вкус, пак са вкусни. Не мога да се прибирам в Пловдив, пак нали, в района вкусни са, но все пак тук има друга специфична вкус. И тези неща, ако се рекламират, нали, дори да го видим един лев по-скъпо, ще го вземем. Това е абсолютно вярно, което казвате, но лошо е, че големите фирми западните имат така много силна реклама на което се е в България клиентите ми казват не се е родил човек, който ще ми доведи да гледа български собственост. Нашия институт в Санто от 2004 година, където селекции държеше 40% от основните средни жители в България. Говоря за Санто едно стандарт, победа, победа единствения сорт, който е стандарт за качество на брашно. Ако искате да е такова хляб качество, трябва да консумирате този сорт. Но в Северна България, тъй като разликата между нашите клиенти качествени, те дават 5-600 кг. Там добива е 1 тон от тях. Когато отидат тези пшеници на кораба, там няма човек, който да каже, да, българска пшеница ще има 20-30 субсидия, нали, отгоре, за да гледа българска. Няма никакво разграничение, цената е една и съща на качествените и на така наречените коражни пшеници. Няма как да ги убедиш тези хора да гледат българска пшеница. Там идват нещата. Също е по зеленчуците. Сортовете на езика са много хубави, но те няма да са отбори. Как да гледаш домати, които са 4-5 тона от декар, защо не гледаш домати, които дават 15-20 тона? Нали? Освен ако не осигуриш, по-висока цена на тези домати, които продаваш. Ами, тя е по-висока, но дори да е по-висока добивенци. Едновременно с това, да. Има решение до някъде, но науката постоянно е в противоречие, защото и нали, дори министерството на времето, нали, нашето 5-6
повече, когато стана започна да става тази инвазия, при нашето посещение на Лива. Академията и отдатва, казвате, смените родителските форми. За да правиш една качествена, високо удобна технология, ти трябва да имаш родителски форми. Значи, водни са селекция, в пшеницата няма такива, защото на времето, знаете, какво е положи от пшеници трябва да дадат опит и много слама. За да може тази слама да отиде за отбъдство. Обаче това нещо приключи, когато нямаш изходни родителски форми да създаваш нискостъбени сортове, които не подягат на висок дом, т.е. да имаш и тази нискостъбени сортове. А вече нещата се получават много трудно. Зато и нашата селекция е питва. И днес и то ще ми много години още, докато ние се изравним до някои различни западната селекция. Дано да... Дано да, това казвам, дано да, защото аз ежедневно срещам хора, всеки не съм годините и никой, включително аз бях не бил цялата българска селекция, свидетели от физикална лица, два тира с колони, бях купил подготвен конструкция, всичко на това и както трябва. И отстрани бях цялата за 7-2 декара американски домати дървина. Какво се получава крайна сметка? Високи температури и така нататък българска селекция. Много по-екусни домати няма добре. Аз бях проговорен с тези, които бяха отстрани от дървината. Независимо, че бяха с тези сестри, да кажем, не е по-близко. От темата аз съм избрал от тях около 24 домати. И като тази селекция е един домат, два на китка, трудно може селекцията да направи това задължение. Виждате, в Западна селекция по 4-5 домата е еднакви, на 250, 300 грама, 350, стоят и падат. Българската селекция дава много вкусен този домат в хора, да се сложи да се направиш. Но той е един домат, два се наложи вече хората, конструкции не правят там, вежи за свенчване. Генетично те не са облистени, силно следните растения. Едно силно следните се получава, и свенчване, и така нататък. Да не мога за различни на устойчивост на вирусни болести, защото това е страшно трудна работа и скъпа. Западната селекция е постигнала, българската селекция все още намира пътища, но пак казвам, че не е близо до този ми различни на устойчивост на западната селекция. Мога за економически важни. Ами добре, благодаря ви. Съжалявам, но нали, трябва много напреднахме времето, а имаме още една. Темата е, но все пак искам и още трима представители, които да каже думите, и доцент Сотиров също да каже малко. Той после ще има така възможност по време на демонстрацията по-подробно да си изкаже мнението, но все пак накратко, ако може да кажете. Аз ще имам основна думата в следващата презентация, която ще бъде на терен. Това са това на повечето практическите неща, които достатъчно се изказваха за групата, за собствените колеги, и направиха много добри изказвания. Аз искам да се изкажа по учение на презентацията, които видяхме. Изкажа моите супер лъбиви в първата презентация. Видяхме как трябва да се подготвим на проектите, тъй като преди няколко дни Министерство на образованието пусна една програма, която ни казваме точно за анализ на земеделски практики. Тази презентация, ако беше малко по-рано, може би щеше да ни бъде малко от полза и на нас земеступите, тъй като всеки имаше възможността кандидатства. Чудесна презентация. В вторите две презентации също видяхме супер постижения на някои европейски страни. Но аз не съм изненадан от това, което видях в Германия по отношение на пощарството, тъй като ние бяхме една от водещите на времето страни в областта на пощарството. Страна изключително добре. Така се раздига нещата през последните години, че ние се превърнахме в страна включително добре. А на времето българските агрономи, говорим за края на 18 век, началото на 19 век, целия 19 век, български агрономи учаха точно тези европейски страни на овощарство. Няма да говоря за това. За овощарството наши специалисти учиха на овощарство и се стигна до там, че сега ние да черпим опит от тях. Така е в момента, ми се останахме. България има традиции, има уникални природни климатични условия, с много щастливи на мястото на градина. Има богата традиция. Българина не е скъсен изцяло с земеделие, така че аз вярвам, че при създадената ситуация вече започнат много нови фермери с помощта на подкрепата на европейските фондове да набират скорост и
но може да възродим българското общество на проблема, който се дискутира в предприятието с рекламата и реализацията на българския отмор. Знаете, изобилската черешка, тя е солидален вкус и явно да посвещат и сливите, защото тук природните етични условия са уникални. Но какво се получава? Основите са заводите, които преработват репродукция. Няма прилагана стойност. Ние сме принудени да предоставяме на чужди фирми продукция в срок 5. Черешата се изкупува от германски фирми и пътува по целия свят в формата на италиански череши. Никой не знае за костадинската или за българската череша. Бил съм преди години в Пловдив в един посебен предприемат, който правеше уникални кушии. Тези кушии отиваха навън под немски флаг и говорим с собствените на завода. Защо на етикета не пише преследване от България? Той каза така. Рекламата е наша, ние сме разработили, били сме на европейските пазари и американски включително. Направете си реклама, купите на пазара и изнасяйте си я по българско знаме. Това е трагедията на българския пазар. А що се отнася, пак така ще ни да взема обучение по продажбата на български сорт. Може би институтът на Студенческото общество, заведение, бивши общество, сме единствените, които продадохме това сорта череши на Китай. Един от най-големите производители на овощни плодове. И също така един сорт малини. Аз не знам, дали някой да е подал на пръстовича краст. Извинявам се за израза, но сега точно така. Може много да се дискутира. Само една дума, едно две изречения за посещението в Германия, което ми направи впечатление. Аз съм изненадан, че ябълки на най-слабо растящите помощи могат да се отглеждат без напояване, но подробните условия там са точно като посещихме позитивно насъщението. Нивото на подпочените води са много високи и по естествен начин, каквото след си напоява с вода. Това, ако го кажем на нашите обещалища на НГ, също може да посвежда чудесни ябълки, никой няма да ни подлегва и какво не следи. Това е ползата точно на такива екстосени посещения, да се вижда, да се снима, да се след това да се демонстрира под нашите партнери. И този проект, който приключва, но аз съм убеден, че той няма да приключи с днешната финална среща, той ще продължи и бъдеще, защото се вижда ползата точно от такива посещения и от демонстрация на дейности, свързани с другите заведелски практики, които ще ни продължим с малко на това. Да, ясно. Дам думата малко и на госпожа Ивона Новакова, която е тук домакин, така да се каже, от страна службата на място на събитието и помогна доста и за самата организация. Тя беше участник в едно от присъствените посещения в Германия. Също и тя да сподели какви са били ползите от това посещение за нейната работа и дейност. Първо благодаря на членовете на екипа, че имах възможност да взема участие в това посещение. Както споделиха и Станимир, и Антон, и доцент Кирилов, направиха ми силно впечатление технологията на производство и на отглеждане на трайните насаждения в Хамбург. Стремежа за създаване и опазване на биологичното разнообразие на германските фермери. Разбира се, иновациите, които ни показаха в изразени в тези панелни пръскачки, които прилагат, тъй като нямат възможност да използват близо съдоводни обекти, има ограничение да не се използват препарати за растителна защита в близост от 20 метра до водните обекти. Затова е необходимо да прилагат тези панелни пръскачки. Също така ми направи изключително впечатление самата организация на производството. Германските фермери членуват в поне три отделни кооператива, които са свързани както с технологията на производство, така също и след това с реализацията на продукцията. Стопаните директно имат обединения, в които кооперации, в които транспортират продукцията, там се опакова, етикетира и съответно заминава в търговските обекти. Тоест, те нямат тези затруднения, които срещат нашите земеделски стопани, особено в нашия район. Така че смятам, че това
това е един много полезен опит и трябва да наблегнем както ние консултантите, така и земеделците, да се обединим и да започнем да се обединим около една идея и по този начин определено нещата ще се случват по-лесно. Накрая, но малко по-късно ще дам думата и на господин Божидар Петков. Той също така и ще споделя опит, както един интересен резултат, който се е получил от проекта. Но при това, понеже малко напреднахме времето, накратко ще дам думата и на госпожа Таня Дубниш, която е координатор на работа за селската, национална селска мрежа за България. Надявам се, че ме чува вече. Таня? Здравейте, да, чувам ви. Вие чувате ли ме? Да, много добре ти чуваме. Тук системата сега работи идеално. Така, че да, пуснала съм и камерата. Благодаря за поканата. Благодаря за партньорство през последните няколко години. Здравейте всички, които участвате и сте уважили Национална служба съвети в земеделието. Аз също искам да кажа, така да изтъкна изобщо ролята на Национална служба съвети в земеделието, не само за обмена на знания, добри практики, но те имат своята роля и по отношение на трансфера на знания и иновации. Включително и ние като екип на Звеното за управление на Национална селска мрежа през годините много активно имаме такъв ползотворен обмен между двете, как да кажа, експертни звена, като настоящата финална конференция по проекта Нефертити. Тук отварям една скоба за вашата аудитория, понеже чух, че вие сте много скромни, но на европейско ниво, Европейската комисия и други такива високи администрации реферират многократно към проекта за Нефертити като един успешен модел на европейско ниво, който успява по този интерактивния начин да въвлече всички заинтересовани към това земеделския производител да е успешен, да е устойчив, да прилага най-новите техники, технологии в контекста на всички предизвикателства и проблеми, които среща. Така че адмирации от мене, не само за този проект, но и към доста други проекти, които вие реализирате и са много ценни. Моята роля в момента по програма е да мога да кажа какво правиме ние като звено за управление на Национална селска мрежа по отношение на иновациите. Част от нещата, които и ние така, както каза господин Ванев и много от в аудиторията вече дискутираха, наистина целта е не всеки да държи първенство, кой споделя и дирижира обмена на знания, трансфера на знания и иновации, а това ние с годините израствайки да се научим наистина да работим в сътрудничество и в синергия под всякаква форма. Тато част от нещата, които ние сме реализирали, тъй като нашия проект е 4 годишен, той приключва в края на октомври месец, по отношение на трансфера на знания и подкрепата за иновации. Част от вас са включени в нашата дейност, активно са участвали. Имаме реализирани тематични работни групи на различни теми, които са по-така нови за страната, на администрацията няма такъв опит, като основната ни роля е била да привлечеме и да обхванеме по максимално широк кръг заинтересовани страни, било то по отношение на темата за иновациите и оперативните групи, било то по отношение на елемента на модернизация АКИС в новия програмен период, било то по отношение на Smart Villages или така наречените интелигентни селища, където на териториален принцип в селските райони се прилагат всякакви иновации, производствените, за които в момента коментирате, са само част от тях. Освен тематичните работни групи, в които съвместно с заинтересованите страни изработваме много предложения и препоръки към управляващия орган, темата какъв е ефекта, просто нали, няма да товаря дискусията с негативизъм, но освен това активно работим и с оперативните групи при самото стартиране на подмярка 16.1, с уркшопи, с информационни семинари, обмен на знания между самите оперативни групи, тяхната среща с администрацията, защото те се видяха за телефоните между оперативните групи Министерство на земеделието и Държавен фонд земеделие, кой стои, редица подобрения в прилагането и в насоките по тези мерки, нескромно ще заявя, че имат, нали, е приноса на заинтересованите страни по отношение на това, които са включени в Национална селска мрежа и съвместната ни работа.
много преводи и популяризиране и разпространение на добри практики реализираме чрез нашите информационни и комуникационни канали за иновации и добри практики от страните от ЕСА, но не само, които са свързани с оперативните групи, които са по EPI Agri, но и също така много други иновации в сферата на земеделие, храни, горско-селско стопанство се подпомагат и по други европейски фондове. Това са програмата Хоризонт Европа или Хоризонт 2020, която приключи и Нефертити, един такъв проект по тази програма, по програма LIFE, по други партньорства за иновации на европейско ниво, така че наистина да може да се обхване цялата верига от иновации, не само EPI Agri и подмярка 16.1, вие много добре знаете, че са фокусирани към технологичните иновации, които са свързани с земеделското производство. Но тук виждам господин Божидар Петков на една от съвместните ни срещи в рамките на звеното за управление. Имаше много широка дискусия и от тяхната асоциация дойдоха много добри предложения за социалните иновации в контекста на безработицата, трудното намиране на неквалифицирана и квалифицирана работна ръка, изобщо като фактор, който спъва по-бързия прогрес на земеделските стопанства. Така че, действително, с чисто експертна и съветническа работа към управляващия орган, това, което като резултат, защото е хубаво да говорим за резултати, мога да споделя като позитив на работата на всички заинтересовани страни в рамките на Националната селска мрежа, е, че бъдещите иновации, които ще се прилагат от 23-та година по наследника, нали, на интервенция на програма за развитие на селските райони, няма да са ограничени вече само към иновации, свързани с техническото производство, а тук след доста години на убеждаване, управляващия орган възприе подхода, че трябва да се разшири в иновации, които са свързани било с оползотворяване на междинни продукти, на крайни продукти, остатъчни продукти и така нататък. И това всичко в контекста на политиката, която дебело подчертава, акцентира на нея Европейския съюз за биоекономика, биобазирани продукти, производство на по-малко, повече с по-малко ресурси и така нататък. Друго, което правим по отношение на подкрепата за иновациите, за тематичните работни групи казах вече, за участието на лично аз като експерт от звеното за управление на селска мрежа, активно участвам в процеса на стратегическото програмиране на стратегическия план за земеделието след 2023 година и много от почти всичките предложения, които така е имало широко обединение от заинтересованите страни, участвали в нашите събития, срещи, форуми, дискусии, каквото искате го наречете като различен формат на провеждане. Не спирам да ги адресирам към управляващия орган и отговорните ръководители на секторната администрация, които към определен момент зависи от програмирането на този стратегически план. Не спираме да се уморяваме, въпреки че много често се налага наново да обясняваме и да аргументираме предложения. Но като цяло това в общи рамки е споделен. Дейността ни свързана с самите иновации. Пак искам да благодаря за партньорството на Национална служба съвети в земеделието с нашата мрежа, особено в контекста на идеите, които събрахме и тематичната работна група по отношение на системата за АКИС. Това е бъдещата система за обмен на знания и иновации в селското стопанство, която всяка страна трябва да разработи на национално ниво. От една имагинерна система да се превърне в една физически достъпна система, да са ясни кои са участниците, тъй като службата за съвети в земеделието, бидейки част от друг проект по програма Хоризонт, i2Connect, допринеса с много предложения и идеи, които са свързани именно с трансфера на знания и иновации, като бъдещия АКИС, един от елементите му, една от бъдещите интервенции, които са разписани, е именно демонстрации в стопанства, като за бъдещия, за новия програмен период 2023-2027 година е разтворена, така да се каже, ножицата за повече бенефициенти, които да могат да изпълняват такъв вид проекти,
съответно трябва да имат капацитет, експертиза, опит. Така че виждаме, че трансфера на знания, иновации и тези демонстрации, които в момента разказаха колегите от служба съвети в земеделието, все по-се промотират и се насърчават като инструмент за достигане до фермера на всякакви знания и иновации. Така че това, което сте разработили като наръчник, дано да не бъркам думата, или меню, който е свързан с това как да се направи една демонстрация с всичките елементи, изключително би бил полезен за всеки един, който планира самостоятелно или в партньорство под каквато и да била форма, да работи в посока тези всички добри примери и постижения чрез подобни демонстрации да достигат до по-широката публика като знания и като нов вид информация, която да се приложи. Това е от мен за сега. Ако имате въпроси, съм на среща. Аз и в чата, или в тук имате ли въпроси? Ми не виждам, може би малко се вече така уморихме. Благодаря, госпожо Георгиева. И аз благодаря. За включване, аз хочу да кажа, че да, работи много добре селската, национална селска мрежа и всъщност беше ползотворно. За бъдеще, мисля, че може да се помисли точно и селската мрежа да се ползва за промотиране, както говорихме, на тези българските продукция. Сега бих искал да дам думата и на господин Божидар Клетков, който също беше участник в посещение по програма по проектни фертити, да каже до няколко думи какви са неговите впечатления, както и за един така резултат, който той иска да се похвали, че е постигнат и благодарение и с помощта на проекта. Благодаря. Ами, аз също ще започна, както останалите колеги, с приветствие, благодарности на Националната служба за земеделието, на нейния ръководител и на целия екип, за това, че положиха изключително големи усилия не само в този период на работа на програмата Нефертити, а и по всички мероприятия. И смятам, че основните цели, които са набелязани, са трайно постигнати, дори вече има и надграждани. Много от земеделски производители, които научават за такива програми, понякога с малко завист или с така възражение казват, ама те там ходят и ние не сме разбрали, що не сме отишли. Но както видяхме тези хора, които са били в чужбина, които са видяли новостите и иновациите, са такъв тип хора, които пък с удоволствие ги разказват и мултиплицират своите знания и опит на много други. Защото има, както така се разбрахме, много стопанства, които не желаят дори в България да поканат чужди хора да видят тяхните постижения, било то в оранжери или на поле. Тези хора, които бяха на посещение с помощта на Нефертити в чужбина, те са отворени, широко скроени и са готови да помагат на всички свои колеги във всички области. И като наистина така заключение, целият смисъл и възможности на тези програми, както видяхте, бюджета е доста сериозен, доста страни са включени. Важно е какво ще остане в един дългосрочен план и като една саморазвиваща или самопродължаваща се работа. Виждайки целите, които се поставят от Европа, притесненията, които ги има в България от нашите земеделски производители, основните цели на Европа са първо намаляване употребата на пестициди и химични торове, второто е борбата с климатичните промени и третото е контрол на храните от полето до трапеза. И в тази обстановка на новости, на неясноти. Голяма част от българските производители така са стресирани, притеснени. Как ще можем да успеем да си отглеждаме културите и да постигаме до сегашните добиви с това, че ще намалим с 50% употребата на препарати с 30% торови. И се става едно такова напрежение, несигурност. Аз смятам, че изключително голямо значение ще окаже службата за съвети в бъдеще да
помогне да се преодолеят тези неща, но в направлението на неправителствените организации, по моя инициатива, също направихме едно нещо, което ще оставя трайна следа и ще бъде едно логично продължение на усилията на тази организация на Нефертити, да мултиплицира всичките добри постижения в Европа, да можем да ги реализираме в България. Сега ще ви покажа какво е това. Това е Национална асоциация за биологична растителна защита, органични торови и иновативни технологии, която е създадена в началото на годината, вдъхновена от работата на Националната служба за съвети и от програмата Нефертити, която е за разпространение на знания. Тази асоциация е неправителствено сдружение, което, забележете, е в обществена полза. Тук няма пряк интерес на учредители. Като учредители, наши членове са науката, вносители, производители и търговци на биологични препарати за растителна защита, а наши партньори са всички земеделски производители, всички потребители на земеделска продукция, които имат една или друга трудност в покриване на новите изисквания на Европейския съюз. Ние по същия начин съвместно или паралелно, както се казва, заедно или по-отделно, ще водим както разяснителни кампании, така обучения, така и съвети и консултации на единични стопанства, на групи производители, с цел по-добро внедряване на новите изисквания на Европейския съюз и да се види, че нехимичните средства за растителна защита са достатъчно ефективни и в конвенционалните стопанства. И тук смятам, че, както казахте, не искам да се прави още самото начало разграничение, че биологичните препарати за растителна защита са само за биологичните стопанства. Вече имаме опит много големи стопанства, както в зърнопроизводство, така и в овощарство, така и в зеленчукопроизводството, започват да използват биологични препарати за растителна защита като елемент на тяхната защита, като елемент на интегрираната растителна защита. И когато едно производство от конвенционално преминава към биологично или към интегрирано с по-малко използване на химикали, това е пътя да се използват малки, но уверени крачки за твърдяване на знания на опит и вече ако самия стопанин пазарната обстановка и конюнктура позволи да се премине за биологично производство и то е необходимо стопанина да премине в биологичното. Ако на него му е достатъчно да получи резултати с намалена употреба на химикали и торови, той може да се остане и там. Затова смятам, че създаването на тази Национална асоциация за биологична растителна защита е просто паралел с, понеже има такава асоциация за химическата растителна защита, ние не сме в противоречие, сме едно логично допълнение и разширение, което е настанало във връзка с новите изисквания, новите тенденции. И пак казвам, това е първата рожба или резултат на работата на програма Нефертити, защото тя освен обучението прави вдъхновение за развитие, даване на сигурност, както на хората, които внасят, разработват и продават торови и препарати за растителна защита в биологично направление. Както вие казахте, че те били скъпи. Това вече е мит. Биологичните препарати за растителна защита от ден на ден стават по-евтини и това се случва заради увеличаване на обема. Защото много фирми, вие знаете, че един препарат за растителна защита да се регистрира в България са нужда 50-60 хиляди евро. И много от фирмите точно по тази причина не ги регистрират, не ги внасят. Защото казват, ами този препарат ще се използва за малини. Малините са примерно 20 000 декара. За какво да го, да го използваме? Ще го използваме при ябълката, защото там са 100 000 декара. Ще го използваме при пшеницата, защото там са 2 милиона декара. И се струва.
По същия начин е с биологичните препарати и затова ние ще искаме съдействие както от Министерството, така и от Агенция за безопасност на храните да се свалят тези ограничения и пречки и регистрацията на препарати за биологична растителна защита да става по-лесна с облекчен режим, защото тук няма химия, няма опасности както за съхранение, така и при употреба. И по този начин ще свалим цените. И смятаме, че с популяризирането на тези мерки, с по-голяма активност от страна на производителите, независимо дали са на плодове и зеленчуци или на зърнени култури, увеличавайки консумацията на такива препарати, ще им падне цена. Но това е наистина също тема за един друг обширен разговор и ние декларираме, че нашата асоциация от сега нататък ще бъде постоянен партньор на Националната служба за съвета с неделя. Благодаря. Веднъж благодаря, ръководителя. Сега, може би накратко да представим, знаете, че предстои посещение и демонстрация на добри практики при растителна защита и турени, при отглеждане на ябълкови култури в фермата на земеделска компания Mac Fresh Fruits. И тук мисля, че е нейния управител, господин или агроном, който е нека той да се дойде да се... Малко съм накратко така да обясните за вашето стопанство. Нали, вече подробно на място, но така или иначе днеска времето е малко по... лошо и може би няма да бъде толкова удобно да проведем всичко в самото земеделско стопанство. Затова поне представянето на фермата, ако може тук сега да го направим. Здравейте, Светослав Василев съм. Агроном съм в фирма Mac Fresh Fruits. Земеделското стопанство е създадено от 2020 година. Овощната градина също през пролетта на 2020 година. Ябълкова градина, интензивен тип на отглеждане. Застъпени са 5 сорта. Сортовете Джероним, разновидност на златна на червена превъзходна, сорт Пинова, златна превъзходна, Пуджи и Гала. Градината е, сортовете са присъдени на подложка М9. Градината е с изградена подпорна конструкция и мрежа и против градушка. Има изградено и капково напояване. Градината се отглежда по конвенционален начин. Не е биологична, но се стремиме да намалим пръсканията за вредителите и болестите. Това ще го говорим там на градината, ще ви кажем как по какъв начин се стремим да го направим, да се доближиме към по-скоро към интегрираната растителна. Благодаря на всички, благодаря и на участниците, които бяха онлайн. Надявам се, тях да е било интересно. По проекта ще продължим. Има и нови проекти, които са продължения на настоящия, свързани само, че повече с насок климатичните промени, тази система, нали, модерната АКИС, която е за съвети земеделието, но накратко казвам система, при която ние вече сме го почнали по Нефертити, свързваме фермери, научни работници, съветници да постигнем нещо, което да е полезно. Като центъра на тази цялата система сте фермерите, вие. Всичко, реално погледнато, в някаква степен се прави за вас, но там за потребителите да имат качествена вкусна храна. Благодаря ви на всички.